Здравейте! Започвам с тази годишната реколта домати. Разбира се, започвам от насаждане на растенията, след като вече поотраснаха моите домати. Аз ги насадих в вече саксиите, които целогодишно ще седат. Па ще видим какво ще излезне. Миналата година бях много доволен. Споделил съм го във видеята ми преди това. Сега тук съм насадил мои български коренчета. След като пикирах разсада, го преполях и той се разболя от сечене на разсада, или там как се казва. И повечето умря, но оцеляха някои. Тези, които оцеляха, са ето тези. В тези две саксии. И тук има още една саксия с по-малки. След като умря по-голямата част от разсада ми, аз не сеях още семки с домати. И това вече са другата генерация. Тези там са от първите. Тези са от вторите. И сега имам в кофички още по-малки. Но това не е болка за умиране. Достатъчно има по магазините. Продават. Аз си купих. Ето това сега са домати. Купени от готов разсад немски. Водят се кръгли домати. Яйцевидни домати и чери домати. Ето това са купени, тези са купени, тези също са купени. А това са първите, които купих. Най-високите са чери домати. Тук са тези като яйцевидни домати, издължени. Тук са кръгли домати. Ето ги черита. А това са коктейл домати се водят. Ето тези двете високи са коктейл домати. Тук има едно чери домати, едно с кръгли домати и едно с тези издължените. Може би те са като консервни, ама се водят яйцевидни домати. Айя томате. На немски. В другите саксии подредбата е подобна, пак от такива видове. Пак купени. И съм ги комбинирал различни домати в различните саксии. И за сега имам три саксии с български домати. Четири саксии с купени домати. Днес е един слънчев ден, малко ветровит и съм ги изкарал на тераската да събират слънце. До преди няколко дни валя сняг тук, априлски. Няколко дни беше много студено. Падаха температурите до минус 1-2 градуса и затова ги държах вътре в къщата, в коридора. Но днес е първият слънчев ден и ги изкарвам на тераста да събират сила. Иначе седат в къщи и където грее слънце, там ги поставям и стаите. Това е което исках да ви представя за сега. Развитието на този етап на доматите ми. Благодаря за вниманието.